Ето няколко съвета, които ще ни помогнат да се справим с жегите. Приемайте повече вода. Именно от това се нуждае вашия организъм по време на жегите. Не трябва да се допуска обезводняване. Обилното потене нарушава водно-минералния баланс и така се стига до загуба на много ценни за сърцето и за целия организъм вещества. Такива са, например, калият и магнезият. Изпивайте поне от 1 до 2 литра вода на ден. Плавна промяна в температурите. Избягвайте бързото излизане навън от помещение, в което е имало включен климатик. Ако имате възможност, постойте на средна температура поне за няколко минути. Или най-добре настройвайте самия климатик на температура съвсем малко по-ниска от тази навън. Рязката промяна в температурните амплитуди води до съдов спазъм, което натоварва сърцето и цялото кръвообращение. Топли течности. Пийте повече чай и то топъл, а не студен. Приемът на топли напитки, докато навън е горещо, всъщност е идеално за организма. Това му помага по-леко да се адаптира към външната среда. Най-добре е да приемате зелен чай, богат на антиоксиданти. А знаете ли, че приемът на зелен чай може да намали риска от слънчево изгаряне с повече от 30%? Също така е много хубаво да си правим дълги разходки в прохладните часове на деня, например рано сутрин или късно вечер. Движението ще стимулира кръвообращението, което ще подобри снабдяването на органите с ценни хранителни вещества. Но най-важно е да не забравяме да се мажем със слънцезащита. UV-лъчите могат да причинят изгаряния, преждевременно стареене на кожата и да повишат риска от рак на кожата. Дори в облачни дни слънцето остава активно и вредно при продължително излагане. Най-важно е да имаме крем с широк спектър на защита и с фактор поне SPF 30. Това беше края на видеото, приятели. Надявам се да ви е било полезно и интересно. До скоро!